И здравейте, YouTube! Аз съм Коят 007 с четвърти епизод на моето Майнкрафт и единично оцеляване. И Атанат 12 все още го няма. Даже не знам дали ще участва повече в клипове. Но не съм сигурен. Няма да пребързам, защото види клиповете ще ми се разсърди и тем подобни. И аз преди малко гледах един клип и ми дадоха една идея за една кула, където да се спаунват монстъри. Но ще ми трябва много дърво и може да направя по-късните епизоди към... аре нищо... О, шит. Яба. Това с този текстчър пак не мога да разбера дали са станали с имената или не, но да ще свикнем. Така. Да скачим догоре. Значи този клип общо взето ще събера дърво. И може да направя това, което искам, но не вярвам. Защото ми трябват минимум 7 стака. Ама аз ви говоря не обработено. Беше обработено, ще бъде хубаво. Добре, така. Ама няма да го правя това. Ще събера само няколко там. Може би един стак не е обработено. Имам само няколко дърво. Аз миналия епизод събирах. Ама... Демем просто, защото... Ако ме наложи спешно да не идвам пак да събирам и да ръбъра там. И тем подобни глупости. О, прасенца, няма да откажа. Да, всъщност... Ама още няма готова пшеница. Ако има готова пшеница, щях да ги привлека тия дебелаци и да ги размножа там, да ги накарам да правят хлеба. Ама нямам пшеница. Та пшеница не знам защо ми расте. Може да остана след някой клип малко афака до нея, защото съм чул, че така по-бързо расте. Не знам. Само да не кажете, че нещо читвам или някакви тем подобни. Защото има всякакви хора на земята. И може да го направя, това е добра идея всъщност. Даже след този епизод може да остана малко авка. Значи ще копая, също в мината. Искам да стигна до 7 блок, да намеря малко диаманти. Кой не иска да намери диаманти, Извинете за малко тихия глас, ама днеска в Даскал много виках и един маядоса виках. И малко тихичко ще говоря, ама да чуя така добре. И става нощ, сега след малко се прибирам. Аз почти имам един стак, ама
Абе, няма го правят точно стак. Сега се прибирам, че 5 да води. Аре, 62. Shit. Лак има пак. О, shit. Къде ми е къщата? Ама пак ли се загуби къщата? Само не ми казвайте, че пак съм се загубил къщата. Ама супер тъпо изглежда зомбито. Не, къде ми е къщата? Мисля, че е насам. О, намерих я. Само не ми изпише монстър наоколо. Първо ще спър... Опа! О, шет, зомби! Аре, пърна врата! О! Я тук е говно. О, шет, ти влизаш в къщата ми ля? Къде ги виждаш тия чудовища, бе? Мъга. Че смечове? О, че те са много. Извинете хора, ама просто не ми се занимава. Така ще направим. Съжалявам, ама... И има много голям лак, не знам защо. Но остава това дърво. И аз мисля да отивам в мината малко да покопая. Да. Мага с една пръчка не ме достига, мага. Това ще се прави меч.
Shit. Motherfucker, Що не става? Що така? Така, само отиваме в мината. Чай малко, аз направих ли го, нали? Това добре. Аз миналия епизод щях да правя нещо тук като барака. И така не го направих. Но няма нищо, ще го направим. Няма страшно. Тук съм слагал навсякъде точно, боже. Добре. И имам още много. И така, някой го знае какъв е този звук, моля ви пишете в коментарите, защото не го чувам за първи път и просто ме дразни. Не знам от какво е. Моля ви, ако някой знае, да пише в коментарите. И ако направя сървър, точно него ще включа да я снимаме двамата. Наистина ще съм му благодарен. Защото постоянно го чувам и просто почвам да гадая какво е. Дали е някакъв монстър? О, шит. Добре, значи. Крипър. Добре, значи чул съм за такива пещери и са много тъпи. Искам само да кажа, че нищо няма в тях. Даже и съм виждал. И съм абсолютно 100% сигурен, че нищо няма в тях. Затова ще заобиколя насам. Гарантирам ви, че нищо няма в тях. И просто няма смисъл да ги експлорвам. Просто ще мина насам с идеята, че няма да го срещна пак това тъп нещо. Значи в много, даже в един сървър, мултиплеер, го намерих едно такова. Копах си на миничка да се намеря малко рудички. И копая и срещам едно такова, значи ще почна по необичайен начин да копая. И както си копах, намерих едно такова тесничко. Намерих само 3 кол. Само 3. А в самостоятелните от 5 пъти значи съм го намирал и само един път съм намерил желязо. Всичко друго само кол. И просто да кажем, че о, шет. Пак тук попаднах. Добре, аз на кой купче съм? Добре, имам време. Тъй като е тесничко, ще
продължа малко нататъка. Защото насам е страната и аз като дойда малко натам, насам де. И ще се оправя. Шет, паднах. О, не! Добре, още насам. Аре, стига, бе. Ето му го края. Ще мина насам. Чупи се. Който чупи, купи. И добре, смятам, че вече няма да го срещам. Добре, за сега е добре. Шет. Аре, спирай се, бе, не тъща. О, емералд. Нямам желязна кирка, ама ще се направи и ще дойда. И добре. Пак тук попаднах на някакъв крипър. Бе, значи сега ще ида до холма. Да си направя на... Ох, помисля го това за крипър, боже. Не за крипър, ме за някакъв монстър. Това пък и тук има ли, бе? Значи няма пана там, а на тук. Така. И отивам до холма да взема една желязна кирка.
навън не е станал вечер. Добре, не е. Но се стъмва. И аз след малко всъщност ще трябва да спирам епизода. Така. Това да го оставя. Всъщност сега като направя желязната кирка, сега да поспим, ако можем. Можем. Да направя около минута една сградичка. И да, извинете, че малко не говоря, но казах ви, нямам глас. Тя ще бъде мъничка, само да го градя, както казах в миналия епизод, с врата да не влизат или да не влизат монстъри отвънка навътре към мината, или отвънка. Ето сега, ако не бях закрил тази мина и я бях оставил да експлодна, можеше да влизат монстъри от нея към моята къща. И така ще стане супер много монстъри. Шит. Ай си ктили, бе. Лак. Майко. Това до сега не ми ладеше. Добре, извинете, но ще махна текстчър пака, защото по-малко ми лаги. Сега е много по-добре, така само да кажа. Пак лаги, но ще се пробвам до другия епизод да го правя лага. Добре, значи съм с малка видимост. Това е всъщност да.
Много е по-добре. И даже ще си увелича малко. Много дара това прасе. Ще си увелича малко видимостта. На 10. Да. Така нещо. На 3 ще го оставя това. Не, така лаги много. Оправи се. Да, сега да оправим малко врати. И да, леглото пак се е бъгнато, не знам защо. Пък може и така да му модела, но не вярвам просто. И така 6 по 6 за 2 врати. Не, извинете, че махнах тех шарпака, но просто... Не може да се издържа. Сега слизам да... Добре, значи... Добре, така веднага по-добре. Не, така няма да бъде. На 250 ще го оставя. Добре. Е така. Добре, така е малко по-добре. Аз и сега ще взема смарагда. Ще покупая още малко и мисля да спирам епизода. И ще се постарая другата поредица, която почвам, да е на лаптопа, защото просто на компютъра някой път ми се иска да го хвърля през тераста, но просто имам тъп компютър и малко е странно лаптопа ми да бъде по-силен от компютъра, но да, така е. Само дето не знам дали RAM паметта им е еднаква ли, не знам. Защото не знам на компа колко ми е. На лаптопа ще ми бъде много по-малко лагащо. И там имаме различни текстчър патчи, ще може да слагам различни. Може да ги сменям по на 2-3 клипа.
Иначе аз в някакъв друг самостоятелен сервер ще пробвам как ми лаги най-малко и ще се пробвам. Той ми лаги повече заради фрапса, ама просто ще намеря някакъв начин да намаля лага. О, чакай малко, аз не знам на кое ниво съм. Оле, на 5-то. Тут го махни. Тук е 7, нали? Да. Скрипта. Поред мен Майнкрафт е много реалистична игра, защото чупи ти се кирката, меча. Става тъмно, светло, има лазурит. Ето, казах ви, че на 7 ниво просто има всичко. Още не съм почнал. Смарагд, лазурит. Чай сега само да ни падна в лава, защото близо до лазурита. Не всеки път, но много често се намира лава. Колко лазурит? 19. Кола няма, трябва да се седи. Още малко ще покупаем. Аз съм трябва диаманти. Диаманти, диаманти. Мат, пис, мат, пис. Не отговарят, бе. Искам някой да ми пише дали когато има пръст нали, ниско на блоковете, дали е добре за намиране на руди или не, защото както на 7 и 10 куп има пак две теории. Пръста е хубаво, пръста не е хубаво. И ако някой знае с точност или поне така смята, моля ви пишете. Защото не знам на какво да вярвам вече. Дали е добре, дали е зле. Той ми се чупи кирката. Пак аз желязната не искам да се използвам, да се хъбя. О, желязо. Не, че нямам желязо, а просто докато намеря. Али малко ще покупая. Аз като намеря диаманти, първо ще си направя диамантена кирка. Може да има различни теории, кое е най-важно, но според мен е кирка. За може да... О, червен камък. Така...
Значи това с кулата може да го направим. Но някой друг епизод, защото вече този става много дълъг. Още червен камък. И тук ще ви покажа как се прави. И сега имаме много червен камък. Ще ви покажа как се прави автоматична лампа. Дали става вечер и тя автоматично светва. Става нощ и изгасва. О, голд! Голда е здраво колкото дървото. Толкова е здрава, нали, когато се направите кирка, се чупи толкова бавно, колкото и дървото. Това съм го забелязал от личен опит. И е така, вярвайте ми. Може да го знаете, но 100% има хора, които не го знаят. И аз преди не го повярвах, но защото го видях в един клип, но направих, нали, на самостоятелна, включих геймода, читнах си една дървена и една златна кирка и копах с дървената, даже с дървената изкопах 2 блока, така копах, даже с дървената изкопах 2 блока повече, отколкото с златната. И нали, даже и да имало руди, съм ги пропускал. Не съм ги копал, нали. Да кажете, че с рудите съм такова, но толкова така се чупи. И да, епизода трябва да свършва. Ще се отида до къща и ще спирам епизода. И значи в 5-ти епизод ще се помисля какво ще правя, дали ще бъде кула някаква или пак ще копая, да събирам руди и материали, или пък ще правя ферма за животни. Мисля си за ферма за животни. Добре, пишете в коментарите какво е вашето мнение. Какво да правя. О, нощ е. Пак взе да ми лаги. Адски. Добре, така е добре. За сега. Запецна. Аре, стига, бе. Защо точно това трябваше да се случва? Вижте, хора, слизам се автоматически.
Вижте, аз просто ма дърпа назад и нещо. Не мога да мръдна. И добре, това ще бъде край на епизода. Извън кадър само ще си ида до къщата. И довиждане!